Днес в рубриката си Персиян ни разказва за колекционерските страсти, странни колекции на известните, на не толкова известните. Сега с какво продължаваме? Значи предлагам ти да видим асета в един апартамент, който е заед 95% от колекцията на собственикът му. 95, казах ли ти, че това е безумно нещо? Да. Ето я. Асе! Гледай, молеца, каква е тая паника? Гъбки моя! Гъбчице! Много се радвам да те видя така от екрана. Асенце, и аз се радвам да те видя, обаче защо с панда, чакай, че се разглобявам, защо с панда, а не с Рафи? Каква е тая история? Виж как танцува. Защо тогава това е най-добрата ми приятелка, ти не знаеш, обаче аз първо не мога да разбера защо не сте в моя дом на жива връзка. Аз имам невероятна колекция от мечки, която си заслужава да бъде показана и много моля другия път специален гост с мечките в студиото. Мечки, моля ти. Мечки, да. Значи аз като дойда у вас и аз това, нали смисъл, то винаги се случва, ме гледат хиляди очи от всякакви животни, от всякъде у вас. Така, в Лели апартамент има още повече мечки във Варна, там е много повече. Да, това си е една мания, която... Една мания наша по семейна линия се предава. Майка ми и леля ми на времето някъде бяха прочели, че мечката е символ на любов и доброта и оттам ние така почнахме в истерия да им подаряваме мечки, пък аз отскоро започнах и панди да колекционирам. И тази ми е най-добрата приятелка, която сутрин ме съветва как да се облека, понеже иначе губа по 2 часа в чудене. Преди малко се изказа зле за немците, абсолютно неправилно за... Нашето момиче, какво да кажем за мечките? Добре, съмнителна е тая работа. Най-добрата е приятелка е тая панда, сутрин не съветва как да се уем. Да. Асенце, няма да коментирам психическото ти състояние, но се надявам да се събереш, да се вземеш в ръце и да ми кажеш къде си. За какво говориш. Да, няма да обясняваме сега къде си и какво ще ни покажеш. Ще ви покажа нещо много интересно. Убедена съм, не знам с Персиян дали имате шапки днес, обаче ще ви паднат, ако имате такива, защото ние с Персиян, каквото и да колекционираме, сме абсолютни дилетанти, гъбе моя, защото човека, който ще ви представя, това е Антон Оруш, който е на 24 години и в апартамента си, който е двустаен, е напълнил електротехника от български марки, най-големия колекционер в България на електротехника. Здравей, Антоне! Здравейте, радвам се да се видим. Здравей, Антоне! Благодаря ти, че така радушно ни прие в апартамента си. Ти твърдиш, че имаш най-голямата колекция от електроуреди в България. Разказвай ни показвай, ако искаш. Най-голямата колекция от български телевизори и радиоапарати и най-интересните експонати от българската бяла техника. Като също така и значително количество техническа литература за нея, тъй като смятам, че един апарат без документацията за него е не особено ценен. Целият апартамент е отрупан в книги и литература, освен в телевизори. Колко телевизора и колко радиа имаш? Над 130 телевизора и над 160 радиоапарата, като от тази бройка 4-5 са български. Значи пандата забакна току-що. Предполагам, че и вие виждате за какво става въпрос. Гала, този дом наистина е пълен. Така на чист български да кажем, защото, Антоне, прекрасна е колекционерската ти страст, много интересно, но домът ти е заприличал на склад. Как се справиш, как живееш? Близките ти какво казват, приятели? Делото изисква жертви. Приятелите в началото имаше хора, които ме гледаха странно, но все пак това е една страст, която е у мен около 10 на години и смятам, че по-скоро хората се радват напоследък на това, което правя, отколкото да гледат странно. Все пак ние виждаме и далеч по-интересни неща в съвремето ни. Така е, да. Искам да ми разкажеш тук до нас. Не знам оператора къде изчезна. Аз този лабиринт от неща не мога да го видя. Вало, тук ли си? Оператора ни показва сега искам да ни разказва, Антон, едно по едно за нещата, които са тук. Нека да започнем, може би, от този магнетофон, който е уникален и ти е най-новото нещо в колекцията. Да, български роков магнетофон мелодия МК6. Вчера го взех, даже още не съм го проучил добре. Далеч не е първия български роков магнетофон. При него, както се досещате, записът се възпроизвежда чрез наставяне на магнетофонна лента, водещата ролка и подаващата. Тук виждате магнетофонната глава. Той има и капак. Капак можете да го захлупите. Капака е чуден. Имаш тук и маша, първата българска маша Гала. Аз имах такава и доста дълго време се къдрех с нея. Тя беше на майка ми. До момента, в който не ми изгърмя в ръцете и тогава си купих нова. 35 години беше ползвана тази маша, така че това е наистина страхотно нещо. Истината не знам дали това е първата българска маша за коса. Ти ползваш ли я? Аз я... Добре, да ти кажа, много изпускаш.
Ще поправя пропуск. Да, поправи го. Дай да видим тези телевизори, които са... Това е първия български телевизор. Гала, ела насам, за да се види от камерата. Разкажи ни за него. Опера 1, първият български телевизор, Саботоко-завод София, 1960 година, който е произвеждан в няколко хиляди бройки. Между 1960 и предполагам някъде 1962 година. Наистина твърде голяма рядкост, но напоследък взеха да се намират и малко повече такива. Ние имахме един друг май като този в ляво, Пирин май се казваше. Ма тези... За кой точно? Ай, там вляво нямаше ли от тази... не знам къде показва камерата, на има нас и зад вляво. мен, да, има и зад мен още два, освен всичко един работи. Това тук е Варна, български телевизор от 1966 година. Варна. В един момент започва средата на 60-те години да бъде твърде популярна тенденцията на наименоване на приблизително близки по схемен състав телевизори на градове и въобще на различни видове географски реалии. Варна. А отдолу виждаме Кристал, първия български широкоекранен телевизор. Широкоекранният телевизор български 1963 година. Пак от Саботоковия завод. Кинескопа е внос от Германия. България никога не е произвеждала собствени кинескопи, между другото. И в ЦУМ са го продавали. Било е голям зор да се здобиеш с него и между другото е струвал 4 заплати. Пандата седна да гледа, Антони. Искам само да ми разкажеш. Даже сме се опитали малко да изкарам някакъв, макар и немощен, растер на него. Елпром. Жесток е. Какво? И пандата се заинтригува. Искам само да ми кажеш, знам, че наричаш всичките тези неща съндъци. Защо? Съндъци ги нарича баба ми. Преди 10 на години точно това ми беше казала. Какви са тия съндъци, които ти непрекъснато носиш и мъкнеш? И от тогава съндъци, но съндъци е хубаво, обаче бялата техника е тенеки. Тя за това употребява думата тенеки. Само момент, Персяне, не те чух какво каза, нямам връзка с космоса от тук. А той държи ли нещо в тези съндъци? Персяне, големи глупости питаш, държал ли нещо в тези съндъци? Съндъците са телевизори вътре. Персяне, замълчи, ако обичаш, защото тук, по тази диагонала, се намира първият български бойлер, който не можете да видите, но ти имаш история свързана с него. Първият български бойлер беше докаран с един трабант, комби пред жилището ми и го бяхме заснели как точно от трабанта стърчи, тъй като бойлерът е твърде дълъг, той не може да излезе. И го слагаме, той сложен на дължина и двама души го поемат, а той по едно време за малко да се изтреска на снъга. Първият български бойлер 60 и някоя година, пак на Елпром Варна, 80 литров. А той тук ли е? Той е тук, но е твърде навътре в складовата база, така да се каже. Вие виждате тук максимално уплътнена колекция, може би най-уплътнената колекция в София, но това е начинът да събереш толкова много неща на подобна територия. Всевъзможни електроуреди събираш. Има ли някакъв, за който си мечтаеш и го нямаш? О, да, първият български хладилник МРА 75. Това е нещо, за което отправям призив. Първият български хладилник МРА 75. Значи, че аз имах такъв. Ако е МРА 75, един нисичък, издутичък с камерата му е отдолу и се отваря с една брава. Ако някой има това нещо, много ще се радвам да се свържа с мен. Апелираме. Пандата също апелира. Добре, Антоне. Ти чуваш ли ме? На мен това цялото нещо ми прилича, че редиш тетрис у вас. Как въобще успяваш да се справиш? Да ги събереш и да ги събереш тези неща. В смисъл цялата колекция. С кое да ли се справям? Да събереш цялата колекция. Как ги събираш? Как успяваш да им намериш място в един дом и да намериш място и за себе си? Уплътнявам добре пространството. Въпрос на рационална подредба. А пък как ги събирам? Чрез обяви, чрез различни видове хора, които от различни категории, които събират за мен и знаят тази моя страст и ми се обаждат, когато им изпадне нещо, което смятат, че е важно. Да. Вече аз ще почвам да събирам за Антон. Искаше и печката да ми покажеш тук, но оператора ни замина. Няма нищо, ние показахме, видя се. Антоне, аз искам да те попитам и още нещо. Между другото, това за рационалната подредба, което каза, е прекрасно и трябва да ми проведеш един урок, защото аз съм крайно зле с рационалното подреждане на дома. Коефициент на уплътняване му е майката. Има ли формула тази майка?
Формулата на тази майка е чисто практическа. Вие слагате най-големите неща най-отдолу, после слагате по-малките неща отгоре и между тях запълвате с някакви още по-малки неща. И вече разчитате на своето чувство за практика. И естетика. Добре, тук има още нещо, което искам да покажем. Преди това обаче, искам да ми кажеш, помниш ли, кое беше първото нещо, което те накара да колекционираш и от кога започна тази твоя страст? От 2003 година един телевизор Rubin C281, който бях намерил и го примъкнах с помощта на един велосипед. Сериозно? Да, в нас. И от тогава, но най-вече, най-сериозно от 2010 година започнах да колекционирам. Тук имаш един котлон, който нещо имаше специално. Сега, този котлон, тук вече стават наистина интересни нещата. При този котлон, при него има две нагревателни спирали, като двата им края са свързани. Един край е свързан за един щифт, а двата им други края са свързани с двата други шифта. И като имате един троен щекер, вие можете, размествайки положението, чрез което е включен, можете да регулирате степените, като на нагряване. Според максимум 1200 вата, минимум 350, защото няма регулатор, това е. Штак, така. Добре, а отдолу имаш в кутията нещо, Гала, изключително специално, което съм сигурна, че много ще хареса на Персиян, защото той води много здравословен начин на живот. Това е първата българска сокоизтисквачка, отново механична. Не, извинете, електрическа. Електрическа, разбира се. Работи ли? Първата българска сокоизтисквачка Малина или Малина, която е... Ето тук штрак. Включвате штрак и се включи точно така. И между другото... къде се седи? Тук слагаме... Да, вие можете да го... Да, после, когато искате да извадите остатъците, ви трябва да откачите горната част. Персиян те пита няколко пъти, работят ли, него много интересува това. Антоне, аз поне гледам, че ти имаш ужасно много неща. А колко от тях работят или въобще нещо работи ли от тези всичките уреди? Някои работят, някои не. В момента аз съм на етап и така смятам, че трябва да бъде, поне при мене, при мен е нещо като Ноев ковчег. Аз се стремя да направя представителна колекция на българската битова електроника и техника, а пък по въпроса за реставрацията може да бъде оставен за целия наш живот. Аз съм на 24 години, имам много време пред себе си. Има хора, които събират нещо, за да го реставрират. След като те завършват, едва тогава те започват да следващото нещо взимат. Но аз смятам, че, как да ви кажа, аз му давам не повече от 2-3 години на това с тези апарати. И ако ние сега не ги съберем, тоест няма да ги има вече... Не знам дали скоро ще успеем. Никъде. Абсолютно. Да, добре. Само, Гала, искам да попитам, Антоне, на мен ми е много любопитно. Ти събираш тук, направиш и направо истински музей у вас. Къде спиш обаче? Спя малко зад вас. Къде? Ами на няколко телевизора, матрак отгоре сложен, идеално функционално. Да, извинявам се. Гала, искам само да... Да, нещо Гала попита. Не, давам идея. Няколко телевизора, отгоре сложен един матрак, идеално функционално уплътняване на пространството. Да, тази идея беше дал един приятел преди доста време. Да, и че трябва като в спалните вагони правим една стълбичка до най-горе. Точно като в спален вагон. И това е идея. Само, Гала, искам да покажем и този електрически грил, както и първата ютия, с която можем да изгладим ризата на Антон. Малко тежи, но пък действа. Интересна истината не е първата, мисля, че е втората, но първата също е на линия в другата стая. Няма. Спокойно. Първата българска скара. Смятам, че доста хора ще си я познаят. Отдолу също радиоапарати от довоенни фабрики софийски. Софийска фабрика, това е на Родно радио, Съюза Родно радио. Пардон, фабриката е Родно радио, извинете. А пък това е на Радио Вести, една софийска фабрика от улица Дундуков. Там се е помещавала. Антоне, няма как да нямаш интересна история с някои от всичките тези неща, които си събрал в дома си. Аз, например, знам, че едно от нещата, не знам кое, си при нас прекарвал ръчно от Перник с количка. Как ето така. Да, точно така. Една печка мечта, няма да забравя никога. Бях 12-ти клас и си бях харесал една печка мечта от Перник. Тогава таман започнах с българските печки, с които смятам, че съм завършил сега. И аз отидох, взех печката, но нямах възможност тогава за транспорт до София.
И отидох с една количка, натоварих печката на количката и започнах да я бутам първо до Драгичево, по пътя първо до Драгичево и след това до една бензиностанция, за да мога да... След това хапнах и пинах, тъй като бях твърде гладен и жаден. След това заваля дъжд. След това разни тираджи ми свириха. И след това кой си ти бе, какъв си ти бе. И след това стигнах до един баир. Изкачих баира, после на надолниш и накрая Владая. Оттам се изкачих. Там припадна и продължи на другия ден. Изкачих на автобуса и малко преди ката във Владая беше това, там е спирката. И вече от Владая до Княжево и вече цивилизация. Кой автобус, кой номер беше? В автобуса, който е ходил от Владая до София. Добре, Антоне, искам може ли да Гала те само попитам да отидем нещо. до терасата, където също има още какво да видим и Може, да ни го Асенце. разкаже Антон накрая? Може би след рекламата, не знам както кажете, защото След има много неща рекламата още. и ако си разбрала някоя интересна история от Антон, свързана с някой от вещите около вас, да ни я разкажеш след рекламата. Днес в Персиян си говорим за колекционери, колекционерски страсти. Асето е в дома на Антон, където ни показват български електроуреди от миналия век. Не знам от кога всъщност. Да, от миналия век, няма как да са от по-миналия. Аз имам един въпрос към Антон, не към пандата. Може ли, Персияне, преди да започнеш с въпроса, аз да ви презентирам първата българска копирна машина, с която пандата се заигра, Инфра 66 от 60-те години. В момента тя работи, може би чувате звука и може да си копираме наши снимки на нея или други текстови файлове. Чувате ли, Гала? Чуваме, Асенце. Сигурна ли си, че това е от машината копирната? Да, от машината е. Сега отивам при Антон, за да може Персиян да попита каквото си пожелае. Тук само искам да покажем последно, преди да се отправя към терасата. Това е стар грамофон с плочи от царско време. А сега, Персияне, задай всичките въпроси, които те интересуват. Антоне, аз имам един въпрос. Ти тези неща, които всичките притежаваш, те имат ли някаква антикварна стойност? Опитвал ли си се да проверяваш, евентуално да ги продадеш във времето? Не, никога не съм задал въпроса дали те имат финансово продажбена стойност, дали те имат потребителна стойност. Аз бих желал да... Аз ги събирам с идеална цел. В смисъл, сайтът ми е виртуален музей на българската техника. Аз нямам желанието да изкарвам пари от това. Това е мое хоби. Да. Прекрасно, да, тук имаш и един... какво е това, тостер? Това е първия български... те го правят края на 80-те години. Първият български мултифункционален уред за печене апетит. Той има различни видове, различни степени за топлене храна, може ядки, сандвичи, плодове, да изсушите плодове, риба, скара, тестени изделия. Виждате, той има няколко степени и че с един регулатор можете да ги регулирате. Ето с всеки се включва 10 волта от комбината, който беше във Варна. Варна. А зад нас, Гала, имаме пералня и един работещ котлон, който току-що Антон ми свари водичка, за да мога да си направя чай за подмладяване. Чудесно. Това е български котлон на Елпром Варна от 1950-те години. При него има един трик. А в момента, в който вие решите, че той е мръсен, можете да махнете тази ламарина и да изчистите събралия се гран около тези дебели плочи, за които, между другото, на които е нужно много време, докато те докато успеят да се загреят. Да. А за пералната нещо имаше интересно. Перла 04 Икономик е по-малко известна българска пералня от стандартната Перла 04. Това е първата българска пералня с икономична програма, т.е. програма на половин. За до 2,5 кг пране. Отваря ли се? Да, секунда. Чакай да пъхнем моята приятелка вътре. Е така. Да си почине. Остави си приятелката там. Някоя интересна история разбрали, защото удивителни неща има наистина, Антон. Така е, да. Интересна история имаше. Най-интересните ми истории са от времето, когато аз не съм работил и по този начин е трябвало да имам по-различен подход при събирането на различните видове апарати. Например, в една много стара къща бях харесал един хладилник, за който бях решил, че е първият български хладилник. После си разбрах, че е втория. И аз после реших да го спася. Как да го направя? Ти ги спасяваш? Да, терминът беше
беше спасявам нещо. И то наистина си е така, защото в противен случай отиваше на вторични суровини. Представете си нещо, което тежи няколко десетки килограма, 50-60 кг беше. И аз, който съм бил 10-ти клас, аз взех една количка, свалих това нещо аз влизам в тази запустяла къща, свалям това нещо стъпка по стъпка от втория етаж, натоварвам го на количката и после го бутам най-триумфално по булеварда. Булевард, помниш? Един булевард в центъра. И след това, когато стигнах до моята кооперация, отворих вратата, по стълбите, точно когато бутнах нещото нагоре, сложих го да легне, понеже аз бях твърде физически слаб тогава, аз се усетих, че трябва да го сваля по някакъв начин в мазето. Как да го сваля? Антоне, ще ми разкажеш всичко след малко, защото малко ни свършва време. Тогава ние оставаме тук, звездите ми го говорят и ви желая разкош, така че да много ти благодаря. Аз отдавна си мечтая за една рубрика, в която да ровим по тавани и мазета в български къщи, които според мен